Здравейте, аз съм Fury HD. Днеска ще снимам на Cookie Clicker и ще ви покажа моя свят в Cookie Clicker. Това е една много хубава онлайн игра. Ще сложа линк в описанието за нея. И така, трябва да штракате, за тия, които не знаят, от началото върху тази голямата корабия и така ви дава бисквитки и си купувате. Почва да ви изписва и си купувате различни работи. Курсор, например, нали, такива по-бързо да събирате автоматично корабийки, баби пак да ви правят автоматично корабийки, ферми пак за корабийки и така. Колкото повече и колкото по-скъпи, толкова по-добре. Еми сега мисля да поиграя малко. Така. Сега съм, нали, сега за пръв път снимам с бандикам и ми е малко по-така. Как да го пиша? Dark Frag, който е от Fair Gamers, е от моя клас. И моля, абонирайте се за Fair Gamers, както и за мене. Игричката си е хубава. Ще снимам с бандикам и на още други хубави онлайн игри. Аз ще купя още малко да станат до края. И точно даже. Не, даже съвсем на повече. Даже ще взема още една баба. Още една баба. Още. Мина. Така. Пратка. И така, чакай малко. Да спомогна малко ръбийки. Вземам още един курсор. И ви там, мисля, че ще разберете, почвате да се апгрейдвате работите. Например, вижте, аз като штракна върху корабийката, то ми дава по две корабийки, а не една. И така. Между другото, тази игра играя само от 2 часа. Даже и по-малко. Един мой приятел, така че Ачито ми я каза. Гадното е, че не съм си купил бандикам. Иначе си имам регнат фрапс, ама това бандикам мога да снимам само 10 минути с него. Така. Реших, че ще е по-добре с бандикам на онлайн игри. Да не е само Майнкрафт. Скоро ще правим giveaway. Така предполагам, че ще скоро като направим 20 абоната, все пак, нали. Щастлив Мике. Още сме начинаещи. Ще правим giveaway с премиум акаунт. Хак за ХНС. Много хубав. Преди беше с SMS. Мисля, че още е с SMS. И там различни интрота. За тия, нали, за тия, които не могат да се направят или просто искат интро. И други награди. На място ще ги решим. Останалите. Даже бих казал, че в тази игра мината върши най-хубава работа. Най-много корабийки се печелят от нея. И така, не съм си купил много такова. Мисля да си купявам. Мисля да си купя. Кое да си... Хубава работа. Какво правим се?
Два пъти по... Ага. Ей, той. Я? Той не се променя. Ма пак е апгрейд. Айде с... И той... И той ще е добре. Да, това е много добре и то. Е това. Това е... това. Това. Това е. Не. Нали, това. Охо. Вижте какво става тук. Вижте. Направо много мощно се получи. Вижте колко бързо тръбам корабийки. И така мисля, че тая игра ви харесва. Ще ви хареса, като почнете да играете. Заребяваща е. След като времето за снимане на клипа ми изтича, ще кажа абонирайте се, дайте положителен лайк за видеото и чао.